Продължаваме с танци-манци. От едно време, при няколко дена започнахме тази тема и като се замислих, тя е много интересна и много важна. Това не е така празни приказки по вечерно време, ето викаше ли мой войчо. Танците са нещо, което се ражда по някакви неясни закони и се разпространява. Не знам дали има случаи в света, когато да наложиш даден танц административно с заповед. Танците са нещо много жилаво. Може в една държава да въведеш някакви правила, какво може и какво не може да се танцува, но може да се опиташ да ги спреш на границата. Но, особено през 20 век, с навлизането на радиото и с отварянето малко или повече на света, след Втората световна война, особено танците започват да мигрират и да завладяват големи територии, да стават модни, независимо кой управлява комунисти или капиталисти. Така че танците са, или модата по даден танц е белег за началото на глобализирането на света. Танците са част и от онова, което се нарича сексуална революция. Тъй като историята на танцуването е свързана и с социалната или сексуалната дистанция, да кажем. В миналото по нашите земи, даже хората, когато са се хващали, девойка и ерген, са се хващали през кърпа, за да не си допират пръстите. А 50 години, примерно след това, там с тангото или с не знам си какво, вече се появява физическия допир на телата. Танците са нещо много жилово и според мене се унаследяват генетично. Какво имам предвид? Няма българска сватба. Ако ще на най-големите интелектуалци да не завърши с хоро. Ето хорото като част от нашата българска цивилизация или ген, не знам как да го кажа. Дами, прейметки с високи токчета, с опънати дънки и като свирени хорцето и скачат и потропват. Сега, разбира се, имам чувство, че тези танци, за които и ще говорим там, то и с рок-н-рол и така, от 60-те години, да кажем, и изобщо тази музика, тя вече и тя се унаследява през нашите деца, внуци. Сигурно си забелязали, че в разните музикални предавания от типа моят плейлист, примерно, застава девойка на 20 и колко години и казва, любима песен е хипи-хипи шейк, примерно. Тя не е израснала с тази музика, но може би има някакво унаследяване, не знам. Та така, не знам колко назад да се връщаме. Аз се сещам нещо, айде оттам ще започнем, времето на Източна Румелия. Тези 7 години, когато Пловдив е столица, е всъщност времето на ускорено европеизиране на града. Свободна България или Княжество България малко по-бавно, или София малко по-бавно се европеизират. По ред причини, сега да ни навлизаме, Пловдив много бързо се ориентира към западната култура и цивилизация. Тук идват музиканти, имаме вече орган, концерти, цигулкови, квартети и така нататък. Но има запазено във вестник Марица тогавашния, аз съм го чел почти кора от до кора, пише: в града ни гостува арменската театрална група на не знам си кой, на Киркори Грабет. Те изнесаха в салона на кафене не знам си кое, в
френската драма за полигамни и финансист, не знам си кой. И може би имало съпроводна музика, френска, арменска театрална група. Пиесата е на турски. Хората са разбирали турски, защото групата арменската идва от не знам си къде. И накрая, като свърша представлението, театралният оркестър излиза пред залата и всички играят хоро до посред нощ. Така че, ето как се сблъскват традиционния модел и модерния модел на не знам си кои танци. Сега, с 9 септември 1944 година, естествено, се прави опит така буржуазните танци да бъдат малко на заден план, отново хора и ръченици, може би и казачоци и не знам си какво изплува. Въпреки че част от съветския културен модел, той не изключва валса. Валса се смята за танц, който комуниста може да си позволи. И не знам дали си спомняте, когато тук откриха пеещите фонтани, идваха съветски групи и като пускаха валси, те танцуваха рускините и който успее да се залепи, можеше да изкара нещо. Ало! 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 Да. Господин Тодоров. Да. Как намесихте моето име, благодаря ви сега да ви кажа, че сте напълно прав, че да си кажува в руското посолство. Е, не случайни хора. Ще ви дам примера с братска му вила, живея на 200 метра от нея. На времето, когато бях ученик в един пловдивски техникум, имах един съученик, който го направиха командир, разводач, както се казва, на карула на братска могила. Сигурно сте ходили там и знаете как ставаха карулите. Имах една стаечка в последния блок там, там почиваха едните, после другите през 2 часа. Добре, само че това не е тема, в 1:30 продължаваме. Сега говорим за танци-манци. Може да разкаже нашия зрител, като е бил старшина ли беше, имало ли е забави уреждани за войниците. Дали имаше в някои добри роти, уреждаха шефство на комсомолската организация на ротата и комсомолската организация на ДИП, не знам си кой, където са пък девойки. И имаше такива неформални контакти. Може би и танци, аз не съм бил на войнишки танци или поне не мога да се сети. Но помня, имахме в Кеча фестивал на художествената самодейност и се играеха хора или ръченици някакви. Ало! Здравейте! Имаше един унгарски филм Фото Хабер. Да. Там имаше малко туис, един дългощ такъв унгарец играеше. Цяла седмица ходихме да го гледаме. Може спомен, че за пръв път видяхме на екрана туриста. Добре. Това е интересна тема. Имаше и във филма Господин Никой ли беше? Българския имаше една сцена на някакъв купон на запад, където се разлагаха. Той беше на запад, разбира се. И доколко знам, половината сцена е снимана в България, половината в Полша ли беше? Но ето това е интересна тема, как ходихме на кино, за да гледаме една-две минути танци и музика. Аз спомням пък колко пъти ходихме на преглед, където да, имаше една минута Animals с Ерик Бърдън на турне в Полша ли беше и свириха една минута Къща на изгряващото слънце. Онзи ден говорихме за Гори на Бунърджика, буфосинхронистите, които се калчотиха, уж критично, ама ни го приехме критично, на Спиди Гонзалес. Имаше един прочут, куклен ли състав, на Сергей Образцов ли беше, който имаше концерт в Руската палата, и част от програмата беше рок-н-рол с кукли. Беше пак за да се покаже
калчотенето, нали, примятаха се нещо куклите, ма ние си го възприемахме и направо скачахме и ние да въртим задници. Та ето, такива, тогава нямаше 200 канала на телевизора. Ето по какви канали проникваше, макар и за броени секунди, туиста, рок-н-рола, буги-вуги и шейк. Нали, аз до там помня. Ало! Ало! Да! Ето, господин Тодоров, у вас Стой Чунаков. Да. Служих 64-та година в Етрополе. И на, имаше едно общежитие над 300 деца от цяла България и накараха събота или неделя в градска отпуска да танцуваме в това общежитие с маданите. И беше много хубаво. Имахме състав, оркестър и правихме танци. Добре. Ето сега па се сети нещо. Сетих се нещо. 81-а или 2-а година заминаваме на екскурзия за Скопие и трябваше да приспим в Кюстендил. И вечерта отиваме групата Пловдивската на разкота и гледаме там на едно площадче пред младежкия дом, изкарани колони и като ини рокови и шейкови, като се носят и излезал половината град и са калчоти. Ни танцува. И застанали едни милиционери. И аз отидах при тях и викам, бе, тази опадъчна западна музика и тези танци не ви ли забраняват тук? И той каза, мани, мани. Както пуснахме музиката и тук се танцува до посред нощ, престъпността намаля с 50%. Тоест, ето интересен детайл. Енергията, която хвърлят танцуващите, ако ги няма танците, може да отиде в грешна посока, в насилие. Тогава нямаше дискотеки, затова това беше уникално. На площад да се танцува опадъчни танци. Имаше забави, но дискотеки от този вид нямаше. Аз си спомням, Коцвито Мандаджи, Бог да го прости, известен лекар, хирург Пловдивски, като беше ученик ли, и в 11-ти клас ги отиват на, в ГДР по някаква линия и като се връща, вика, там има сладкарници с оркестър, където може и да танцуваш. Е, кога ще има в Пловдив? В Пловдив имаше оркестър в Тримонциум, клуб Искра 100, ето сега се обади инженер Григоров, за да ни, преди това, за да ни подсети, че в книгата емблемата Тримонциум на Мимо Райче. На 11-та страница има припечатана статия от тогавашния вестник Глас, в която се критикуват танците в Тримонциум, доколкото разбрах, и изобщо опадъчните танци. Имаше публикации как танцуването на туист води до увреждане на прешлените и колко хора станали инвалиди. Това съм го чел. Ало! Ало! О! Да! Бъл Григоров ви се обърза. Да. Това, което разговаряхме ние с вас предварително, е толкова интересно за пловдивчани, обаче сигурно ще направите и друго предаване, да обърнем особено внимание за това, което ви казах, тъй като времето няма да стигне за всичко. Само ще ви кажа, че на времето, когато аз съм бил, може би, 6-5 години, в Република имаше смелостта Лея Иванова да изпълнява тези танци, тези мелодии, които малко хора умееха да танцуват и беха повече на индивидуални качества се изпълняваха. И главни изпълнители беха, говорим за годините 53-52 година и по-нататък, 52 година, главни изпълнители беха Груд Цариев, който играеше Степ, и сина на Митко, Митко тук Браснара в квартала, който ни пропускаше вечер да ни бъде
на сцената и на дансинга на било лятната градина, било на зимния ресторант и много добре танцуваше. И той беше нещо като нещатен танцов съпровод на музиката, която се слушаше. И ще прочита само не това, което говорихме, а това, което аз имам като писмено доказателство. През така, януари месец в Народния театър се изнася едно представление и на този на това събиране, освен тези, която политическата цел, която се целела на всичко, трябваше и музиката да бъде, да бъде поплати малко тези изяви сценични. Накрая завършва с хумористична сцена, скетч. И ще ви чета, че тя представлява суинги преди и след 9 септември от Ренника Стаменов. Може си представите и една музика, и ни танци, как могат да бъдат представени и използвани за политически цели. И винаги, когато няма как да критикуваш без доводи и без това, винаги тази област, която тази клика, която упълняваше преди това комунистическа, да наречем, използваше музиката като и танците като възпитателно средство. И няма, сега с насмешка гледаме на тези неща, които са писани едно време за тази музика, обаче тогава може би беха нещо като закон Божий, и който не ги спазваше, беше враг на комунизма. И мъчно се оправяш, ако те набидат в това нещо. Ако има възможност поне малко да загатнете за Пловдив, за танците, които се изпълняваха в Топкарницата при Монтиум, ще ви бъда признателен, макар че само в спомени ще говорим, а не само, а няма да споменете това, което пресата отразявала в това време. За джазко, тримончо, за сбирките там, по най-различни клубови тогава, които са малко съществуваха. Обаче винаги Пловдив си е славял с добра танцуална музика, която изпълняваше на живо в ресторантите. През студентските години, да не говорим, ученическите години в Михайло Техникум, забавите, студентските години пак добри оркестри изпълняваха. Така че музиката е едно изживяване, което ако ти се отдадеш напълно на това нещо, може би насладата е, както казват някои, наполовина с секса. Говоря за танците. А имаше и жени, които до такава степен беха овладели това изкуство, че ходихме с една компания, която като танцувахме на дансинга лятно време на чадърите, след това мислиха, че това е артистка, я каниха и като изпълни даден танц, пиенето и яденето идваха на масата. Тогава бехме студенти, нямахме много пари, да някой път си варихме парите и от това. Благодаря. Да. Сега, значи танците, тяхната територия, модерните танци, бяха заведенията, ето Тримона, Република, припомни Илия Иванова, това е епоха, разбира се, чадърите, отделно забави, говорили сме за Гого Мавров и още няколко там читалища или танцувални зали, където много любови и бъдещи бракови са започнали от забивки. Така. И да ни припуснем така наречените хави-мави или купони по къщите. Особено в групи или класове, където имаше поне един магнитофон. И разбира се, през годината, ако има 10 рождени дни, то бяха незабравими. На тези къщни купони или хави се танцуваше, освен модерен танци, и блуз. Особено, когато атмосферата ставаше по-невинна
И имаше така наречения електроинженер, който и в един момент загасваше светлините и блуса продължаваше на тъмно с скъсяване на дистанцията между дамата и кавалера. Най-хубавият блуз беше Къщата на изгряващото слънце. В нашия клас имаше един магнитофон Комета на Кольо Цветков, дето беше кандидат за кмет от Воля, ако си го спомняте, с бялата коса. Той имаше Комета, тежеше 26 кг ли беше, и беше направил една ролка с Къщата на изгряващо слънце на Ерик Бърдън инструментал, един час. Та като почне блуса и караш докъдето можеш. Разбира се, колкото и да скъсяхме дистанцията, бяха невинни сравнително. Нямаше наркотици, нямаше алкохол. Имаше едни сандвичи такива с кучешка радост и масълце и лютиница. Нали? Това беше и шоколадка малко. Но вълненията бяха големи, разбира се. Сега да не забравя, сега първо, мъча се така, изплуват ми различни разкази и спомени, как за танците няма граници. Кирил Пандов, Бог да го прости, великия пловдивски боксьор, който 60, началото на 60 години, кога е олимпиадата в Токио, ако не се лъже, той е там, има някакъв си олимпийски клуб и танцува туист. Това той го и разказвал ми са в нашото студио. Той гледа, ама не знае какъв е този танц. Качва се горе в стаята, взима един пешкир, нали, то така се учи, и пред огледалото репетира, тренира, за да слезе и за да го изигра. И като идва в Пловдив, показва и носи плоча на Битълс ли беше. Ето така, разни пионери на танцовото изкуство принасяха танците. А за пръв път аз видях шейк как се танцува в международния лагер в Приморско, където там също беше една фуния, ли да кажа, на модерни танци. Идваха чужденци, показваха, ни гледахме, копираме, и като се върнах тук учени коши. Ало! Ало, добър ден, господин Тодоров! Добър ден! Тончев съм от Салатица. Здрасти! Тя е много време, работех в Антони Ванов, Стругар бях, това по край 70-та година, и пътувах нашия автобус до Филипово и оттам с тройката пътуваме до Антони Ванов. И вечер във време, когато съм втора смяна, на връщане, спираме на Филипово, чакаме автобуса за Салатица, но имаше доста време и отивахме в ресторанта на гарата на Филипово. Там имаше ресторант с жива музика, танцинг, хората танцуват, хапват, пиват, и аз докато чакам автобуса, и аз стигна някакво питие, и тогава беше на мода една песен «Мама Леоне». И певеца засвири оркестър, запя тази песен и така запя фалшиво, че един от клиентите извика «Оле ле мале!» и спара един смях. За това си спомням аз от тези години. Добре, там е. Оттам тръгва кариерата на Мими Иванова, ма се надявам, че не е била част с фалшивата «Мама Леоне», незабравима песен. Томито с Пространо, само да не забравя и това пускам, Томито с Пространо разказваше как в клуб «Искра Столи» в Каменица рок-н-рол късно вечерта, вече всички отпуснати, и той почва да играе, ето запомнил им съм името, ако не се лъжа, с Мери Газемба, която е дъщеря на гръцки политимигранти комунисти. И вика, почваме да играем с премятания рок-н-рол, най-атрактивния. И с наобиколилина гледат на ръкопляскат ни, изведнъж вика един младеж, вика, бе, ви, какви са те танцеви, я да спрете веднага. Вика, не милиционер, не ченге младеж.
Този младеж се оказал, че Иван Панев, Бог да го прости, който още от младеж не е имал нетърпимост към този тип танци. И сега доставим на страни Иван Панев, но ще направя едно обобщение, че туиста и рок-н-рола са водораздела между комунизма или комунистическите нагласи и либералните нагласи. На тези танци се гледа по един и същ начин и в Бирхале Каменица, и в Москва, и в Съединените щати, където е имало цели движения срещу Елвис Пресли, че се кълчотил. Той светът не желязната завеса, смея да кажа дали света, а вътрешната нагласа и непоносимост към даден тип поведение. Тези хора, които са били против Елвис Пресли, те са били, са имали комунистически ген. Условно казвам. Ало! Здравейте! Спомням се, че по мое време, по тези клубовите, където младежи и билойки ползваха свободното време да се танцува, се свиреше и се танцуваше румба и фокстрот. А през 64-та година специално с автобуса бе командирован Балкан турист на Златните пясъци и извозахме съветски групи, които са летували за 4 дивонощия през там Търново, Габрово, Пловдив и София и отлетаха за съветска частта. Вечерта по ресторантите, където принощувахме и вечеряхме, танцуваха вакс и рамко танго. И интересно беше, че мъжете бяха много малко в групите, бяха повече млади момичета, жени, особено те, които бяха Киев, Москва, тогава Сталинград, Ленинград и прочие, по-образовани, те такова, докато другите играха, те, които бяха особено от кубанската степ, те пък казачок играеха. Сега, искам да ви кажа и за едно особен танц и хоро, което се играло по времето, когато съществува лагера Слънчев Брек на Слънчев ден, край Ловеч. Кариерата там, каменоломната. Тъй като линията Троян Ловеч минава непосредствено до тази каменоломна, където са работили политическите затворници, по времето, когато минава влак, тогава само имало почивка, спира се, за да мине влака с пътниците и тогава Гогов, Газгов нарежда тези там затворниците, които са политическите, да почнат да имитират слайно танци, а пък другата част хоро. И пътниците като минавали, някои гледали просто реално чици и които не знаели върху тряскали, а другите са спотавили си плюни в пазната, да не са на тяхното место. Естествено, това било ръководено от донякъде от Благо Магарито, който е от Лодис, но бил там не политически друг някак. Такова е дълга послуга на тези ръководителите. Но спомен не оставя за творници Благо Магарито. Благодаря. Благодаря на дядо Владо. Прекрасен епизод за филм. Представете ли се как би изглеждало на филм? Минава влака с разни селени, селенки, не знам си какви граждани. И политзатворниците под диригентството на Благо Магарито играят различни танци. И Фелини не може да го измисли. Така, между тези танци, румба, не знам си какво. Сега по едно време с развитието на телевизията излезе модата на конкурси спортни танци. Сега тази институция, спортните съставите за спортни танци, беше поощрявана и се явяваха в много градове такива формации. Сигурно са били и финансирани, може би за да отклонят вниманието на младеща от модерните танци и да ги научат на валс, танго и така нататък, тъй като
Един конкурс имаше обикновено две части, традиционни танци и волни или модерни. И все пак накрая си спомням, имаше джайк. Такъв танц, иначе ние не го играехме, но той беше час и беше нещо там, буги-буги, беше по-модерен. Конкурсите по спортни танци бяха много любими на телевизионното ръководство на БНТ. Твърдя го това, защото спомням, присъствам някакво обсъждане на програмата и някой казва, бе, тук има един конкурс по спортни танци, дали да не го предаме? Той трае 2 часа. Трябва да са бутни сумата и друга програма и шефовите викат, пускай спортни танци, а защо бяха толкова любими? Първо, разбира се, се гледаха, едни заради джайка, други заради голите кълки или паджаци, се казваше на танцьорките. Трети заради красотата, разбира се, но телевизията ги обичаше тези, защото бяха много евтини. Беше евтина програма. Закарваш 5 ЕС с 3 камери и там е още 5 души персонал и правиш 2 часа програма. Иначе 2 часа филмова програма, примерно, или документални филми, или новини, струва сумата и пари. А това няма сценарий, няма режисура, няма нищо, давай танци. Но по едно време бяха писнали. Ало? Ало? Да. Господин Тодоров, защо ни казахте вие за Севастопол, в Панира най-големия ресторан за сивреши и жаби, 67 година, пенши Лея Иванова, с колето пала Папазов, аз обаждам от Хачик Париж. Там беше една нова народ се събираха на жаби и тя пенши. А колето Палов играеше с теб. Добре. Еми сега, аз съм малко момче, въпреки че сутринта ме нареха дърглопак и честно казвам, никой не съм гледал Лея Иванова и не съм ходил в Севастопол. И в Гого Мавров не съм ходил. Иначе за Колю Топала, пък смея да кажа, че съм благодарение на вашите разкази, съм го увековечил в една от моите книги, Колю Топала, който цял живот мечтае да отиде в Америка, да се запознае с големите степисти, накрая доживява този момент. Това е също и голям филм става. Цял живот мечтае, пише там. И когато успява да отиде, вече степистите са мъртви и той успява, той, който е владеял степа на световно ниво, го пускат, доколкото са ми разказвали, го пускат в фоето на един универсален магазин да потропва и там с шапката да събере някой лев. Представете ли се каква драма е било или да не кажа трагедия? Пловдивски сюжет. Кой ще се сети за Колю Топала и за... Той, който е получавал писма от Америка на адреса си в Кючука в една къщичка и му пише там, знаете кои са, Фред Астер, писмо от Фред Астер, той му е подарил, доколкото разказва стари получени обувки с подметка от слонова кост. И идват в адреса, не знам си кой, в Кичука, в една къщичка. Те такива пловдивски истории има. Така. Степа, никога не съм виждал, освен на филми, да си призная. Така че, който има да разказва нещо, да разказва. Сега, кой би могъл да изпее песента Тошо комуниста, забрани туиста. Помните ли имаше такава песен, която се пееше по градинките? И също една емблематична история, която не съм бил свидетел, но съм чувал. Нова година, Берхале Каменица. И вече към полунощли, кога ли след полунощли, подпинали хората и почват туисли, какво да играят и Тодор Живков влиза. Никът вижда как се кълчат и прави забележка какви са тези работи, защо не се играят хора.
И тогава се въведе задължително, какво беше 50 на 100 на българска и съветска музика. И някой музикант разказваше, вика, и като ни задължиха да знаем по не знам си колко хора задължително, защото другаря Живков така е казал. Пак подчертавам, хорото е нещо, което изплува от народната памет. С заповеди или без заповеди, хора се играят и пак ще се играят. Но това да се опиташ да дирижираш танцовата програма в една държава е характерно за онзи строй. Сега, знаете, някои водени от свои лични интереси, разбира се, хора от естрадата, главно се опитват отново да въведат по радиостанциите процент българска музика. Утре па ще кажат, че по дискотеките трябва да има 30% хора. Дай Боже да не се случи това. Друга интересна тема е как властта тогава и нейните подразделения на по-ниски нива се опитваха и харчиха и народна пара да създадат някакви танцови сурогати, бих казал, които да изместят западната музика. И започнаха да се толерират, така да ги наречем, алтернативни танци. Едното беше ча-ча. Ча-ча беше толериран танц, защото се свързваше с Куба и с свободомислищите латиноамериканци. Другия танц, който се толерираше, беше леткиса, тъй като той идвал от Финландия. Финландия беше малко наша, нали? Леткиса или влакчето, помните ли го, много се играеше по едно време, официално никой. Започнаха да се измислят, това беше, чувал съм, че има такава заповед ли, политика ли, да се измислят български танци. Не помня кой го беше казал, това съм го чел. Да се измислят български танци, алтернатива на опадъчните танци. И се спомням с писание художествена самодейност ли беше, с урок по новия български танц Кока Нова. С снимчици, първа стъпка, втора стъпка. Те бяха нещо от типа на ча-чато, тези алтернативи. Важно беше да няма въртение на ханша, което е еротично, за което е преследван и Елвис Пресли заради движенията с ханша, които между други има в кючеците. Те оттам са ги взели рок-н-рола от кючека. Та Кока Нова не можа да пробие. Здравейте! Добър ден! Господин Тодоров, като бях на войници в Стара Загора, в поделението там на ВВС, с един много свестен командир подполковник Дилков, Петко Босвелински от Голям Чердак, войници с него, там изкарахме 2 години, и в една забава се организирахме нашето поделение с един клас от един техникум, и там това момиче от техникума с танци, с манци, и стана семейство това Петко Бозвелиски и гимназистката от така, че роди се една хубава семейство и една хубава сватба. Добре. Сега, пътя от танца-манца до семейството е една крачка. Тук в наши предавания сме чували спомени забивки Гого Маворов. Така, забивки горе на сахата, степ-меп и изпращани по стълбичките, цуни-гуни, айде, семейство. Така, сега, нещо да не забравя, съсетихме, то най-важното. Аз съм играл шейк във филм. Аде, никой от вас не е
във филма «С Богом, приятели». Помните ли го? С Володя Смирнов, Виолета Павлова и така нататък. 70-та година някъде се снимаше, аз съм студент и отивам статист. Хем да изкарам някой лев да си купа зимни обувки, си купих зимни обувки. Беше 8 лева на ден ли беше хонорара? И освен това да гледам как се прави кино. Режисьор Шар Алиев, Бог да го прости, операторът Анас Тасев, Бог да го сте устрина, Атанас Тасев е голям оператор и слушам как се прави американски план. Научих някои работи. И имаш там две сцени станции, който е, си спомня филма. Там имаше нещо като абитуренски бал и всички ученици излизат там пред залата и играят някакъв танц, който хем модерен танц, хем бяха хванати като на хоро и обикаляха. Заради този танц имаше нает хореограф известен, който обясняваше как трябва да се играе. Хем да е модерно, хем да не е хоро, хем да не е шейк. Обаче имаше един епизод по време на абитуренския бал вече в залата. Това се снимаше в Перник, Дума на културата. Седнали учителите Таня Масалитинова, Николай Бинев, ако ги помните, а ние статистите играем шейк. И аз имах даже един едър план за 3 секунди с абитуренското костюмче и чупа ръчички в едър план в български филм «Играе модерен танц». Аз седе. Георгия Борислав пише «Цуни гуни, хайде семейство» и така бях. И танци манци. Ало! Войката със салената блузка. Ало! Да! Е нашата учителка по руски. Знаете ли коя е тази песен? Нашата учителка по руски. Здравствуйте, нашата тяна! Знам я. Тя между другото хубава песен. Аз ми харесваш. Здравствуйте, и аз съм имал учителка Татьяна. Никой не се сети за Тошо комуниста, за бранитоиста. Пак се сещам аз за международния лагер в Приморско край бяг, към 10-ти клас, 66-та година ли. И там на няколко места, ние бяхме на квартира в Приморско, не съм бил аз в лагера и ходихме пеша 3 км, една компания. И имаше на няколко места се танцуваше и няма да забравя, една двойка англичани ли бяха, не съвсем младежи, може би на 30 няколко години, пък може и 35 да са били, и спряха се, гледаха танцуващи, изведна се пуснаха и изиграха класически рок-н-рол. Ма с такава, не знам, танцори ли бяха, аз такъв танц не съм видял, всички се спряха да ги гледат. Прибирам се аз това в квартирата, опитвам се, не става, не става, то не е лесно. Ало? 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 Намалете! Здравейте! Здравейте! Искам да кажа тази песен за това. Беше така, Тошо комуниста, забранитоиста, А по отношение на новите песни, си спомням, че Стефан Воронов беше пуснал една песен. Две напред, три назад, тарарара. Да, шейк. Нещо е такова. Да, шейк. Да. Хубав ден, хубав ден. Иван Атанасов ни припомня, забравихме го танца. Хали гали, ай сега кой ще изпей хали гали. Хали, хали гали, айде. Ма как се танцуваше? Съм забравил. Ало? Ало? Да. Спомням си един мой колега, когато работи водопроводчик във ВИК-то, Хачо се викаше, ерменец. Той дълго време ходеше с една циганка. Нищо лошо, това тя беше красива циганка. И викам, Хачо, викам, как ходиш? Викам, така е към открито с нея.
А, вика, аз вика печела от нея, вика, всяка седмица, поне вика по една заплата. Сидим наполовина. Ами как така тако? Ами вика, тя вика на всяка сватба, където сме канени, към оркестъра им дават и накрая, нали знаете, сватбите завършват вече с кичек. И тя играеше най-хубав кичек, само съм забравял първото име. Най-хубаво играеше кичек в Пловдив. И Хачо с тази циганка обикаляше сватбите. И понеделник винаги го така прощавахме му, заработвахме и него, той идваше вторник и си носеше пасата. Покривахме го. Та, тези танци, когато не можеха да се гледат на изпълнение на живо, хората предпочитаха да ги гледат и в значими за тях събития. Искам един въпрос да отправя към зрителите. Спомнят ли си на всеки ресторант, който са посещавали, танцовата площадка, къде са намирал, и ще им дам пример за България, за Република, за Тримонциум, за залата, която каза зрителя преди малко, на Бунарджика, на Сахата. Въобще тези неща, спомнят ли си къде са танцовите площадки? Зимно време, лятно време? Добре. Аз ги спомням си ги, разбира се, въпреки че не съм голям танцор. Но последният ми спомен с танцова площадка е един ресторант там към Пещерско, някъде в пресечките, преди 10 години, направили хората голям ресторант с дансинг. Свири някаква музика или оркестър, никой не ще да танцува. То за да танцуваш, тя трябва да има много хора и особено настроение. А ние сме седнали до дансинга. И на дансинга, те така семейства бяха основно, дечица. Търкалят се, бутат се, развърхани вечерта. Така че дансинга трябва да се внимава, да не стане площадка за детски танци. Иначе има, знаете, ресторанти с детски площадки, които са специално за семейства. Да си спомним, че така, да маркираме, нямаме време, че в цирковете звучаха музики, които нямаше къде да се чуят. В един по-ранен период, там джаза на оптимистите, джаз Овчаров, те се запазват през цирка. И си спомням, началото на 60-те години дойде някакъв цирк, с който имаше един чернокож певец, който беше сниман на афишите с Пол Анка, примерно, за да покажат колко е голям. И ние отидахме специално заради певеца и той се опитваше нещо да възбуди публиката с такива ритми, ма нещо не се получи, опитваше се, ние викахме ма нещо, цирковата публика не се запали и не стана шоуто. Така, имаме още 5 минути, ако има някой да каже нещо. Днес, разбира се, дискотеки, танци, манци, кой каквото иска, но, както и ние ви показваме, култа към хорото си остава и благодарим на Ники Димов, че ни е изпратил толкова репортажа от площада, където без организация, без проекти, без пари, на пук даже на някои ограничения, хората си играят хора, което е хубаво. А който иска да играе други танци или танци-манци, има къде да ги играе. Аз да ви кажа, бях майстор на туиста, рок-н-рол не можах да го науча. И когато беше туиста, бях в гимназията и няма да забравят следния епизод. Новогодишно тържество в мъжката гимназия, руската беше заедно тогава.
И в физкултурния салон, така народ, и свири някаква музика, и по едно време малко по-така ритъм модерен, и ние сме се свили в едно ъгълче, ма така, огромен салон, знаех, е огромен, за времето си да кажем, и в едно ъгълче ние 2-3 двойки и играем, т.е. така прикрити, и изведнъж се появява директора другаря Калчев, Бог да го прости. Ко прави, че тук е къв и той е туиз, бе, и аз стига, айде, танга и валсове. Ало? О, да. Явно зрителите вече са... Умориха се, да. ...и чакат да удари камбаната. Обаче аз вместо да удари камбаната, набрах телефонния номер на инженер Цветков. Виновника за тези хубави вечери, които сте прекарвали от руската гимназия. Скоро ще ми падне батерията, ама дано стигне, ще кажа още едно-две изречения. Той ми сподели много така характерни моменти от неговото ученическо в руската гимназия и каза, че хич не е лека работа, защото този магнитофон, който тежал бая килограми, не можел да се носи от един човек. И имал го специални носачи на на магнитофона. Има му специални носач, изпратен за носи ролките. И аз вика, се чувствах, вика, като водач на оркестър. А пък тайната за записите, това, което беше, вика, най-характерно, като свършваш, аз го пусках, вика, или някъде след началото, или от самото начало, и правя, вика, на една ролка по 5-6, вика, пъти един и същи запис. И тогава, вика, най-много са кефиха, защото, вика, тя първо, вика, знаете за коя мелодия става въпрос, вика, най-много се излежи и най-доволни оставаха от нея. Така че аз го знаех като специалист инженер, обаче сега го опознах, че е бил и цар по хавити. Добре. Баща му, Бог да го прости, те много се приличат Коли и баща му. Беше някаква специализация в Съветския съюз и оттам донеси кометата. И аз съм бил сред носачите и като има купон, айде бе, Коли, донеси, ма ви како го носите. Месец май 66-7 година бяха най-прекрасните месеци в моя живот. На 5 май Надито, тук срещу гарата живееш, имаше рожден ден, на 8 май помня след толкова години Коли от Цветков и не помня още какво, а наближаваше и край на годината. Хубаво време, хавимави, туистови, блусове, ей, да може да се върне. Последен зрител. Ало! Ало, здравейте! Здравейте! Аз искам да кажа нещо. Освен противоречията с партията, имаше и такива противоречия между поколенията. Имам спомени, че по отношение на танците, моите родители ходиха на забава и се танцуваше танго и валс. Те ме взимаха винаги с мен, аз съм бил на 4-5 годинки. Тяхните родители ни одобряваха, фактически моите дядовци ни одобряваха тангата и валсовите, защото това бяха за тях нови танци, както туиста и рок-н-дрола. След това и моето време, моите младежки години, излезе рока, хард рока и рока. Тогава пък моите родители не одобряваха много тези танци, така както тяхните родители. Аз пък сега не мога да възприема брейка, хип-хопа, R&B-то, нали, тъй като вече съм малко по-възрастен, въпреки че съм бил дисководещ и какви ли не танци съм, нали, виждал. Но има и някакво противоречие между поколенията. То не, че е противоречие, ами всяко поколение се е свикнало и има и спомени с определен тип музика и просто се пристрастява към тях и другата музика някакси се отхвърля. А пък това танца, който го казахте, джайв, мисля, че е джайв и боса нова. Боса нова го забравя. Има и такива танци. А между другото, те латиноамериканските танци са 5-6 вида. Джайв, бачата, самба, румба, фокстрок и така нататък. Те са включени в международни състезания. Това са... Добре, това беше последното обаждане. Пак повтарям, латиноамериканските танци бяха свързани политически с революционните движения, с Свободна Куба.
И затова те бяха така. За конфликта между поколенията, това е част от еволюцията на обществата. И моите родители ни приемаха модерните танци, но имам чувство, че от 60-те години насам, да използвам модерния термин, се намираме на едно танцово плато. Нещо специално да се е появило, както при 60-те години, буги-буги, рок-н-рол, шейк и така. Всички си танцуват по един и същ начин. Поне такива са моите впечатления. Довиждане.